ден, който ходихме да свършим това нещо, обаче просто доктора го нямаше. И това малко така звучи смешно, нали, обаче точно това си е истина. Всъщност Не звучи смешно, което... звучи тъжно, ако ме питаш мен. Не е смисъл, защото ти ще кажеш само това ли е причината, само един доктор ли е или така нататък. Не е причината само един доктор. Значи аз в началото, когато разбрах, че съм бременна, реагирах по много остър начин. Значи първите ми реакции бяха, че искам да направя аборт и така нататък. Добре, ти мислиш ли, че това дете ще порасне и ще чуе, че не е нищо? Обаче, когато мина известно време, просто аз реших, че искам това дете да остане. Просто не можех да го махна. Не, че нямах възможност. И като казваш за моята усмивка, по-точно е така иронично, да знаеш. Не, опитвам се да те разбирам, да ти кажа честно, малко ми е трудно точно на тия въпроси да разбирам иронията ти и усмивката ти, просто защото това означава, че Ели не само е откровена, когато казва, че не обича теб, но по някакъв начин съжалява, че родила и детето ви, което... Да, просто логично беше. Аз бях едва на 17 години. Това, че съм искала да направя аборт, не означава, че съжалявам, че в момента имам дъщеря си Анджелина. А съжаляваш ли всъщност, че Давид е баща на Анджелина? Да. Въпрос номер 11, той е към теб, Дидо. Случвало ли се жената и Елеонора да те заплашва, че ако се разделите, никога повече няма да видиш детето си? Със всяка жена го казва. Да. Вашият отговор е истина. Ще го заплашва, че един вид, като заплашваш, трябва да го обичаш, да го спреш този човек. Тя не го иска, не го обичаш, да го заплашва, няма види детето. Какви са тези лудици и покоригали работи? Това, което си му казала, би ли могла наистина да го изпълниш? Би ли могла да отделиш завинаги дъщеря си от нейния баща? Не. Това просто е била една от твоите типични закани. Закана просто в момент на гняв към него съм го казала. Благодаря за успокоението, за което. Аз смятам, че още в къщата по някакъв начин Ели загатна защо би могло да ти е казвала такова нещо. Там тя каза доста неприятни неща, които всеки баща никога не би искал да чува. Спомняш ли си за какво говоря? Не точно. Ами, ще ти припомня със следващия въпрос. Смятам, че той е един от най-важните в цялото предаване и това е въпрос, чийто отговор ти със сигурност би искал да научиш. Въпрос номер 11 към Ели. Вярно ли е, че Давид не е биологичният баща на детето ви? Да. Знаеш, че може да не е той баща на детето? Може. Не. Лъжа. Вашият отговор е... истина. То не се знае, трябва ДНК. Ще ти оставя един момент да си отдъхнеш, защото видях, че доста се вълнуваше преди да разбереш дали това е истина или не. Аз по принцип знаех, че е истина, но... Ама е друго да си го чуеш, все пак, че е минало през детектора, нали? Да. Добре, между другото, Ели, за мен е доста странно и да си призная необяснимо как може да кажеш такова нещо на Давид и да го вкараш в този филм. Защо го направи? Защо му каза, ти в къщата му каза, ти откъде си сигурен, че това дете е от тебе. Той има сини очи, има не знам какво си, няма нищо общо с теб. Това беше... Само не ми кажа, че било на шега. Не беше на шега, просто беше пристъп на гняв някакъв и исках той да се почувства зле, защото за мен ми беше зле, той стоеше отсреща и ми се смееше. Ама даваш ли си сметка какво си му причинила всъщност с това нещо? Той не вярва. Със сигурност. В смисъл... Ти като го гледаше сега, докато чакаше отговора, смяташе, че не вярва. Видя ли го как изглеждаш? Беше се насрал. Поизпотих се да ти кажа. Добре, радвам се, че започва пак да се усмихваш. Като казвам радвам се, имам още радващи новини за вас. Имам повод за това. Именно.
Току-що ми отговорихте на последния въпрос в второто ниво на нашата пирамида и стигнахте до имунитета от следващите елиминации в къщата. Имунитета е важна работа, майка. Какво ви предстои нататък? На следващото ниво ви очакват по нови 4 въпроса за всеки един от вас. Ако ми отговорите искрено на всеки един, стигате до сумата от 10 000 лева. Продължаваме ли нататък? Да. Да, защото на нас имунитет не ни трябва. Добре, продължаваме. Смятам, че е време да поговорим малко за ситуацията с третия човек във вашата връзка. Естествено, че става дума за датския принц Николай. Въпрос номер 12 за теб, Дидо. Смяташ ли, че постъпи като истински мъж, когато ухажорът на Елеонора Николай влезе в къщата на Big Brother? Да. Лъжа. Той вътрешно е смятал, че не е постъпил истински. Не, защото това е лъжа. смяташе, че постъпи като... Той смята. Вашият отговор е... истина. Виж се, а той после каза, че съжалява. Когато е Нали бил другия ден на се разкаиваше? Като е бил на детектора... Леко съм озадачен. Да разбирам ли, че смяташ за постъпка на истински мъж, мълчаливо седене отстрани и наблюдаване на това как един чуж мъж се опитва да ти отнеме жената, която обичаш? Просто обстоятелствата го налагах. Според мен Значи, няма обстоятелства, които да могат да наложат ти да си седиш отстрани и да гледаш как някой ще ти отнеме жената, бе, човек. Има правилата за живот в къщата на Big Brother. Той ще го разцепи от Мисля, че правилата за живот в къщата на Big Brother едва ли са по-важни от собствените ти правила за живот и начина, по който би искал да се отнасяш към жената, която обичаш. Значи ние сме тук за да играем. Казах, ако бяхме навънка, ще да е различно. Какво ще стане, бе? Мишок. Ми определено не постъпи като мъжкар. Ема иска ти са, ама няма. Няма мъжкак за тебе. Искаш мъжкарите ми. Мъжкак. Мъжкагите са тук. Мъжкагите са тук. Един мъжкак, 2, 3, 4, 5, 6. Мен най-много дразни той, че Big Brother и този вече изкарва, че едва ли не всичките мъжи вече е център на внимание Елеонора. Той най-много ме дразни. Ами то не е така, обаче има дразни. Въпрос номер 12 към теб, Ели. Смяташ ли, че би била по-щастлива с Николай, отколкото с Давид? Да. Вашият отговор е... Много лесни въпроси, бе, на това ниво. Истина. истина. Въпрос. То е ясно, че е по-щастлива с Николай. Видяхте, че пак се усмихваше малко на сила този път, ама в крайна сметка наистина има моменти, които не могат да те разберат. Току-що жена ти каза, че предпочита и би била по-щастлива с друг мъж и ти на всичкото отгоре го познаваш и го видя. Да, знам, че е така. Знаеш, че е така? Да. Защото според мен от този отговор излиза, че жена ти е взела някакво решение. И то не е Тя, че го е взела, го е взела.